тази игра. Както в живота, някои са обикновени, други направо незабележими. Но има и такива, които са истински герои. За всички тях обаче почти никой не е чувал. Да, за тези момчета и мъже официално почти не се говори, без да е съвсем ясно защо. Но часът на истината все пак удари. Знаете ли какво е ръгби? Не, нямам никой идея. За мен ръгби е отборна игра. Това е предимство, че тренираме ръгби, пред момичетата особено. Помага много. За мен ръгби е един уникален спорт. Който не го е докоснал, не може да го разбере какво е. Издишай. Окей, айде. Саме. Айде, че за България! Помните, кои сте! Едно, две, три, България! Ръгби е идеална възможност да научиш точно от какво си направен. За 20 години ръгби, както си играл, никога никой не ме е питал защо играя. Вие сте първият, който ме пита. Въпреки, че за българите може се кажат много лоши неща, но колективизма ни е много силен на нас. И може би точно заради това не се развиват такива спортове. Ще имат ръгби бъдеще, особено след като пробиха нашите момчета да играят по Европа. И са доста добри. Вие се вълнувате, господин Антонов? Много. Голем отзвук. Супер не хареса и хората мислят, че сме много силни. Значи ние имаме национален отбор, благодаря на тия момчета, къде играта вък. Иначе да, ние сме тук ръгбисти, няма какво да се заблуждаваме. На 30 януари 1933 София, България, вестник Спорт избухва с бомбастична новина. Ръгби клуб в София. Инициативата е на инженер Стъв Филипов. Той е един от най-добрите играчи на Берлинер ръгби клуб. Първата българска звезда на международната ръгби сцена. Филипов ще се завърне у нас в опит да посади корените на българското ръгби. Нямаме дори негова снимка. Инженер Стефан Филипов просто изчезва. Пионери и средношколници от цялата страна усилено се подготвяха и изпратиха в столицата най-добри. Ръгби на тази трева през 1956. Но това не означава, че народната власт посреща западната игра с знамена и фанфари. Беше капиталистически спорт и гледаха на нас като... Ръгби беше нещо като една искрица, която идва от другата страна на завесата и нещо като забранен плод. В България съществуват най-различни предразсъдъци и заблуди по отношение на ръгби спорта. Играх 25 години ръгби и смея смело да твърда, че ръгби спорта няма абсолютно нищо общо с американският футбол. Топката не е същата, с една идея е по-голяма. Аз колех, аз бесех Българската федерация по ръгби. Чудя се и до сега, как ми хрумна на ума, баба си през пролета, на ръгби мач да заведа. Например, в Кричим, като отивахме да играеме, те излизаха пияни. Пияни излизаха и налитаха. Това е изгубено време. За мен е изгубено време. За мен ръгби е по-голямата ми част от живота. Специален е, защото не можеш да играеш ръгби без да бъдеш приятел със своите съотборници. Научи ме на смелост, на коректност, на приятелство, на уважение на противника. Мислите ли, че ако повече българи познаваха тези ценности, държавата ни щеше да е по-хубава? Абсолютно. Повтарям го за трети път. Абсолютно.